И здравейте хора, днес ще да ви дам една информация. Просто защото когато правя клиповете преди няколко дена, съм го направил само на част, а не на обществен. И победителят от giveaway го качих преди малко и забелязах това, че победителите от giveaway са след в живота 3 дни са минали, аз като го правих клипа, го направих да е на обществен, той стана преди 2 минути. И ще кажа, че това се чели, извинете, и се казва, че целите 3 дена, които са минали, всъщност в YouTube са минали само 2 минути. Така че ако се зачудите кога съм качил, да знаете, просто да имате информация. Това беше от мен. Шарквайте, коментирайте, лайквайте, абонирайте се и помогнете за моето развитие. Довиждане и до скоро!